докато аз се чуя дали да пее или не пее, я да видим кой наистина ще пее. Здравейте, се казвам Валентина. Родена съм в Република Молдова, град Кишиньов. От 8 годишна възраст започнах да пея в детския народен хор Лия Чакърлия. След това продължих да пея в народен ансамбъл Спиранца. От 13 години живея в Република Молдова. Омъжена съм. Имам син на 12 години. Приех българско гражданство и съм много щастлива, че станах една от вас. Обичам ви. Валя Валентина! Случи това, че напуснах моята родна земя. Тече роден си и винаги нов, най-страхотният свети Кишиньов. Аз не мога да забравя това, че родена съм на твоята земя, че израснах аз в твоите ръце, град на моето сърце. Прошка, моля, и питам се какво да сторя. Без тебе аз изгубена съм в този час. За прошка, моля, и питам се какво да сторя. Без тебе аз изгубена съм в този час. Аз не вярвах, но се случи това. Лоша, хубава, това е съдба. Щастието идва само веднъж. Не пропускай шансът нито веднъж. И все пак аз не забравям това, че родена съм на твоята земя, че израснах аз в твоите ръце, град на моето сърце. За прошка, моля, и питам се какво да сторя. Без тебе аз изгубена съм в този час. За прошка, моля, и питам се какво да сторя. Без тебе аз изгубена съм в този час. Ще отминат моите хубави дни, щастието може да отлети. Ще протягам аз към тебе ръце, град на моето сърце. За прошка, моля, и питам се какво да сторя. Без тебе аз изгубена съм в този час. За прошка, моля, и питам се какво да сторя. Без тебе аз изгубена съм в този час. Валентина Радкева. Ето ти едно цветенце от мен и градински център Нимфея. Валя, Валя, горишка моя. Абе, защо така носталгично прозвуча тази песен? Аз да ти кажа честно, всяка имам чувство, че мелодията я познавам, но този текст не съм го чул. На кого е? Кой е авторът? Ма кажи го на микрофона. Сте с микрофони. Слушай сега, ела на моя. Уж че работа не става. Вижте как съм добре така. Кажи сега, на кого е текста, защото аз наистина не го познавам.
Ама не от микрофона, бе, от тебе, кажи го силно. Моя. Твой текст. Ма това е авторска песен. Защо не аплодирате таланта? Ей, така трябва. Чудесно. Но наистина ми прозвуча, носталгично ми прозвуча така. Тъгуваш ли по Кишинев? Да. Ами, всеки човек трябва да има нещо, което да го крепи. Аз, като видя Зори, си казвам, както е казал Остап Бендер, нет, господа, ето не Рио де Жанейро. И продължавам нататък. А ти какво правиш, за да имаш вкус към живота? Просто живея. Просто живееш и какво те крепи? Ами семейство, приятели, колеги, колежки, познати. Значи и ние й помагаме да бъде добре и щастлива в България. Аплодирайте